И здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да построите някаква хипер хубава къщичка. Първо, трябва малко да издълбаете ето така, ето тук. Почвате да дълбаете. Ако искате да е малко голяма, ако искате да е малко и дълга. Ето така ще го направим. Може би. Така. Така. Тук. Така. Така. И почвате да нареждате дървото. Тук така. Тук така. И ето така трябва да го сложите. Така. Тук. Тук, тук. Така. Ето вижте. Така почвате да правите. Така. Почвате да строите. Така. Така, ето тук гледате и ако искате килимче, вземате това, тук. Ако искате шарено си направете, ако искате нешарено, така, ето тук, така, и така, готово. Добре. Така. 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 Ето почват. Не, така почвате да правите. Така. Ето така. Така.
Така. И ето я къщичката отвън. Много хубаво изглежда, знам. Малка, но прекрасна. И забравих да ви покажа. Вижте, ето това. Тук има магиаре. Но забравих да ви кажа. Слушайте, вижте, може да му сложите... Опа, обикол пакет. Трябваше да ви доказвам. Аре, бе! Да помагаре! Я хване. Аре, да помагаре! Ще те убия! Господи! Добре, вижте как се прави. Дате му седло, после задържате и после ето така, ето тук. И виждате, че когато сте сложили чест, може да в честа на магарето да слагате всякакви неща, каквито се поискате. Ето. Така. Чакайте. Така. Ето го. Магарето. Така. Малко ми лагна. Ето, гледайте. Така. Освен това така, може да го яздите, то иначе не е много забавно. Ето това е малката къщичка. Ако искате, само видяхте какви блокове аз използвах. Може да сложите друго легло, може повече такива и такива. И така. Айде, чао. Край на видеото.